Ясно е, че не може всяка разходка да е сред природата. Но и разходка в градска среда на повод може да бъде пълноценна. Ако излезеш от стереотипа, отиваме в парка да играе с кучета. И нямам предвид да го водиш навсякъде с теб. Това вече го говорихме един пост по-назад, защото има много места, на които ти може и да се забавляваш, но за кучето е спорно дали изобщо се чувства добре там. Достатъчно е обаче да промениш нагласата си към разходките на повод и да бъдеш креативен. Или просто да следваш кучето. Със сигурност е скучно да въртиш едно и също кръгче около блока ден след ден, докато има толкова много възможности. Аз, например, така опознах квартала. Сама нямаше да тръгна да обикалям безцелно по улиците, но когато съм с куче, имам и компания и цел. А пък какво иска кучето като излезе? Да има възможност да е любопитно, да души, да използва носа си и да опознава за обикалящата го среда. А в града има толкова много миризми по улиците, в междублоковите градинки, около входове, стълбове за осветление, всякакви храсти и дървета. Вместо да бързаш да стигнете до определеното място за разходка, приеми, че пътя до там си е част от разходката. И тя всъщност започва от самото излизане от дома. Всъщност по-важно е какво се случва на тая разходка. Освен да задоволи физиологичните си нужди, идеята е кучето да може да използва сетивата си. Дори без да изразходва кой знае колко физическа енергия. Пак ние основно към това се стремим, така сме научени, че това му трябва. Да го изморим, за да е послушно и залитаме в тая крайност. И изобщо не е нужно да разхождаш кучето на някое специално и красиво място. Той има съвсем различни критерии какво му харесва. Така че изборът ти зависи от предпочитанията на кучето, от възрастта му, физическото му състояние и доколко се справя, как се чувства на дадено място в определена среда. Хубава разходка може да се случи навсякъде, в близкия парк, по улиците из квартала, покрай шосето, в зоомагазина, на някой паркинг на голям магазин, в индустриален район, около строеж, на гарата, в автобус или в метрото, на гости на приятел. Тук разнообразието играе по-голяма роля, отколкото изминатото разстояние и времетраенето. И другото важно е отпуснатия повод. Кое е най-необичайното място, към което си забелязал кучето ти да прояви интерес? Сподели ми в коментар.